Здравейте, готини хора! Аз съм Борис Мадолев от Strong & Shred и днес ще си поговорим за загрявката. Знам, че не е най-интересната тема за клип, но всъщност е нещо много важно, което виждам, че все още голяма част от трениращите в залата пропускат. Днес в това кратко информационно видео ще ти кажа как да загряваш правилно, така че да предпазиш тялото си от контузии. Каква е целта на загрявката? Топ приоритет е да те предпази от контузии. Другото нещо, с което може да ти помогне, е като повиши телесната ти температура. Повишаването на телесната температура ще направи тренировката ти една идея по-лесна. Първо, бих те посъветвал да избереш някой от кардиоуредите, като аз ти препоръчвам да е или велоаргометър, или крос-тренажор. Защото целта ти ще бъде в рамките на между 3 и 5 минути да свършиш тази работа. Докато на пътеката, това може да се случи само чрез тичане, което, ако си с по-високо наднормално тегло, ще натовари ставите ти. И не е препоръчително. Велоаргометъра и крос-тренажора от своя страна могат да допринесат до това да повишиш бързо телесната температура, като си дадеш, както ти казах, 3 или 5 минути малко по-високо интензивност на въртене. Служи степента на трудност такава, че да бъде поносима и ако имаш гривна или часовник, с която да следиш пулса си, гледай той да не минава повече от 150. Друг вариант за да следиш пулса си, разбира се, са пластините, металните на двата уреда, с които може, ако ги хванеш правилно, да измериш пулса си и съответно да следиш и този показател. Защо ти казвам между 3 и 5 минути? Защото целта на загрявката не е да те измори, а напротив, да акумулираш енергия след това за тренировката. С какви упражнения да започнем по време на загрявката? Първо, трябва да развъртим ставите, които имаме в нашето тяло. Винаги започваме от малка към голяма става. Първо, ще започнем с ставите на китките. Това са съвсем обикновени физкултурни упражнения, които всеки от нас е правил в часовете по физическо, така че няма да наблягам в подробни обяснения какво да направиш. Ти вече ги виждаш. Завърти малко китките, развърти лактите, след това направи няколко ротационни движения в раменната става. След като ги направиш, вече можем да преминем към една малко по-специфична част на рамото, а именно ротаторния маншон. Ротаторния маншон е мускул, който най-често ни преследва като контузия и съответно може да лимитира половината ни част от тялото в тренировката. Ако имаш болки в рамото, много добре знаеш, че може би няма да можеш да изпълняваш правилно упражнения за гръб, рамо и гърди, което съответно лимитира по-голямата част от тялото ти. И преди да продължа със същността на това видео, искам да ви подканя да отидете на нашия сайт strongandshredded.bg. Вижте нашата работа там и ако искате да станете част от нашето голямо семейство и да постигнете трансформациите на нашите клиенти, може да си букнете един напълно безплатен разговор с мен, за да видим дали сме съвместими за треньорска дейност. След като разгреете добре ротаторния си маншон, като ще ви трябват може би 10-15 повторения от упражнението, което ви показах преди малко, можете да преминете към комплексна загрявка с няколко други упражнения, с които да загреете цялото тяло. Вземете лост между 10 и 20 кг и направете няколко базови движения, като отново се ограничите в диапазона 10-15 повторения. Едно от тях, което мога да ви предложа, е гребане с штанга. Комплексно упражнение, което ще натовари добре както мускулите на ръцете, така и комплексно мускулите на гърба. Разбира се, военната преса също упражнение, което може да натовари комплексно ръцете и мускулите на рамото, но отново го изпълнете с подходяща тежест за вас. А ако не сте сигурни в правилното изпълнение на даденото упражнение, то тогава елате в следващия ни клип, в който ще поговорим именно за раменната преса. Едно от нещата, които трябва да избягвате по време на загрявката, са статични разтягания. Статичните разтягания са нещо чудесно, което отново може да ни предпази от контузии, но се прави само след тренировка. Все още масово виждам хора в залите, които преди тренировка правят статични разтягания. Тук ще отворя една скоба. Мускулът при статично разтягане, когато е студен, може всъщност да повиши риска от контузия, отколкото да го намали. Ако правите този набор от упражнения, ви гарантирам, че ще имате една добра загрявка, в която съответно ще успеете да повишите телесната температура и до голяма степен ще намалите шанса да се контузите. А както знаем, контузията е нещо, което може да ни лимитира за дълго време от спорта, да ни върне назад и съответно да загубим резултатите, които сме постигнали. Преди да привърша с това видео, искам да благодаря на спортния бранд за дрехи Genesis, с които си партнираме успешно. Ако искате да подпомогнете канала ни, може да отидете на техния сайт, да си поръчате нещо и да използвате нашия код STRONG10, който ще ви даде 10% намаление на всички техни артикули. Благодаря ви, че бяхте заедно с нас и както винаги, stay strong and stay fucking shredded, baby!